И здравейте хора, аз съм Никола и днес ще играем Майнкрафт в сървъра на Iron Chest. И днес, както виждате, това ми е първия клип. Както виждате, ще почвам да снимам доста. И така, надявам се да съберем 100 000 субскрайбъра. И да, ще направя нещо, което ще го измислим по-нататък, ако съберем като. И сега започваме почваме с играта. Сега ще се направя ще ходя на купам един меч ще се направя. Може понякога в друг епизод да подцъкаме Survival Games или Skywars или каквото кажете. И да. Един меч. Така. Така. В друг епизод или във втори епизод ще направя къща, не знам, но трябва да направя. Извинете, и сега ще видя. Хора, върнах се. Това само нещо да направя. Да свърша. Хора. И очаквайте още епизоди на Iron Chest. Знаете, че понякога мълча, обаче аз така съм свикнал, когато правя клипчета, които не съм ги качал в YouTube и такива. Мълча доста, защото аз това е първото видео. То съм направя точове. Тъй, чувам някъде зомбита. В майко е бас тъпата мина. Че тук някакъв огън ще... Така. Напусна крафтинга. Да направим една кирчона. И в Iron Chest няма да има никакви читове. От сега казвам. Може някои хора да ги добре да не играят. Ама едва ли. С моите приятели може да играят.
Той са само пратили да, ама аз не влизам в моите сервери. Иначе не. Коста е. Някъде 10 минути ще бъде това видео. Там що не. Лежите само на свършена работа. Това ще бъде време. Ще оберам кола след малко. Ой, ая. Така, колче на време. Така. Опа! Опа, няма да го изпусна това е. Няма повече. Извинявайте. Ето тук ги чува. Тук няма дънжън. Абе, лодко е. Ей, майкой. Така. Ето ги, бе! Аз се чуя откъде. Откъде, бе? Не се много смели, бе. Така. Влизаме. Ще нагоре. Окей. Стигаме тук пак. Или също. Едно. Ми се ще падне. Така, добре, вземе айранчето. Сега след 2 минути ще спирам клипа, защото
много дълъг стана според мене, за мене. Аз не искам толкова много на време. Стига. Ми свърши работа. Така. Така, то сега. У, 24 точно за армор. Или не си струва да направя армор. Ай, после се фане в тази смяна. Не, после в следващия епизод. Само се скачим и горе включвам епизода. Ове така направо ще го включвам. Да. Settings. Надявам се този епизод на сте го харесали. Коментирайте. Ако ви е харесал клипа, дайте един лайк. Абонирайте се моя канал. Натиснете камбанката на пропускате мое видео и да не забравим 100 000 абоната. И хайде, бая!